Здравейте, уважаеми зрители на нашето интернет предаване Актуален християнски коментар. Днес ще ви срещна с един много интересен гост, който ни гостува тук в България. Това е адвокат Джеффери Вентрелла, който служи в фонд Алианс за правна защита в консултативният кабинет и като старши заместник-председател на отдел за стратегическо обучение. Той е член на адвокатската колегия в щата Айдахо и е признат да практикува пред апелативният съд за 9-ти окръг на Съединените щати и е в адвокатската колегия на Върховният съд на САЩ. Казвам добре дошъл на адвокат Джеффери Вентрелла в нашето интернет предаване. Thank you so much. Нашето предаване е за актуален християнски коментар. Our broadcast is for contemporary Christian commentaries. И затова нашите въпроси винаги са насочени към нашите гости, за да може да коментираме нещата и въпросите от християнска гледна точка. That's why the focus of our questions is to make our guests give us feedback from a Christian perspective. Тъй като в нашата страна ние нямаме тази свобода като християни да излезем на националната телевизия и да кажем нашето мнение по различни важни въпроси. Because as Christians in our country we don't have that much freedom as maybe you do to appear on national TV and to share your opinion on matters that are important to you. Затова използваме интернет, за да можем да кажем на широката общественост какво е нашето християнско мнение за различни важни въпроси за нашето общество в България. That's why we use the internet to express our opinion on issues that we consider important and to reach the general audience in Bulgaria. Адвокат Вентрелла, нека да започнем от там нашето интервю с този въпрос. Какво мислите за правото на християните да говорят по националните медии и да въздействат на обществото? Трябва ли те да имат това право? Let's start our interview with this question. What do you think of the right of Christians to express their opinion through national media? Should they have this right to address the general public through the public media? Jesus said that the truth sets people free. Исус каза, че истината прави хората свободни. But that's only true if we can speak it and others can hear it. Но това е валидно или това може да се осъществи само когато ние имаме възможност да я говорим и други да я чуят. And so Christians should be treated like every other citizen and have access to these availabilities to speak that which they believe and which they have convictions to believe is true. Поради това християните трябва да имат същия достъп, както и други граждани, до медиите, за да могат да изразят това, което те вярват и други да могат да ги чуят. It's fundamental to our flourishing as humans. Това е основно за нашето съществуване като хора, като общество. Благодаря. Бихте ли ни казали, адвокат Вентрелла, нещо повече за Съединените щати и за вашата страна? На каква основа е основана държавата Америка и на каква законодателна съдебна система? Каква е основата на държавата, в която вие живеете? Mr. Ventrella, the next question is, could you please tell us more about the foundation, the legal foundation that your country is built upon? What is the foundation of your country? The foundation of America stems from a yearning for religious liberty and self-government under God. Основата на правната система в Америка е стремежът към
религиозна свобода и възможност на хората да се изразяват в търсене на Бога. And in particular, the justification for the revolution stemmed from a belief that there was a law above the king. Така, например, оправданието, което бе дадено за революцията от хвърлянето на английското господство, дойде от вярата, че има власт, която е над царя. The declaration declaring the independence from England specifically referenced God 4 times. Че има власт, която е над краля, и така, например, в декларацията за независимостта, която отхвърля английското владичество, там Бог се споменава 4 пъти. The most prominent author cited, alluded to, or quoted by the founding fathers was the Apostle Paul. Най-цитираният и уважаван автор от бащите основатели на Америка беше апостол Павел. And so that the foundation in many court cases subsequently held that America is a Christian nation because of the founding principles. И така, както се вижда и от съдебната практика, която е последвала по-късно, този принцип е бил явен, че Америка е изградена на християнска основа, защото в Конституцията са заложени християнски принципи. For example, the notion of the separation of the powers of government presupposed that sinful men can abuse power. So they separated the powers. И така, например, принципа за разделение на властите, той има своята идеологическа обосновка в вярата, че човек сам по себе си не може да управлява властта, той може да злоупотреби с нея, така че му трябва външен коректив. And because the founders recognized that men could be subject to their own passions, they created a structure that allowed freedom to multiply factions so that one faction wouldn't dominate another. Така бащите основатели са вярвали в грехопадението на човека и поради тази причина те са заложили в правната система механизми, които не позволяват на един човек да потиска други, да налага господството си върху други хора. Така че всички те да могат да бъдат свободни. And religious liberty was specifically protected in the Constitution. И поради това религиозните свободи или свободата на вероизповедание на съвестта са били особен обект на защита в Конституцията. Благодаря. В тази връзка искам да попитам адвокат Вентрела. Да. In this connection, I would like to ask you, Attorney Ventrella. Вие казахте, че така, основата на Съединените щати е християнска основа. You said that the foundation of the United States is a Christian one. Но ние добре знаем, че това не е точно онази основа, християнска основа, която е към православният клон на християнството, имам предвид, нали, православния клон. But we know well that this Christian foundation is not the Orthodox Christian foundation. Orthodox Christianity is not dominant in America. Имам предвид, че основателите на вашата така силна държава, what I mean is that the founding fathers of the powerful state that you represent, са били библейски християни. They were biblical Christians. Те не са били православни, източно православни. They were not Eastern Orthodox or belonging to a particular group. Но въпреки всичко са били християни. But they were essentially Christian. Вие как виждате това нещо за вашата страна? Това нещо добро ли е? How do you see this in the context of your history and country? Was this a good thing? Опасно ли е? Was it dangerous? Защото в нашата страна всичко, което не е източно православно, се разглежда като секта или като нещо опасно. Because in our country, every form of Christianity or Christian confession that is not Eastern Orthodox is considered to be something dangerous, is considered to be a sect. One of the key things that the America's founders did Едно от ключовите неща, които бащите основатели в Америка направили, was to require that the federal government not have an established
religion. Било да гарантират, че федералното правителство, което е над всички отделни щати, няма да установява официална религия. So there was an institutional separation between church and state. Така че е имало заложено институционално разделение между църквата и държавното управление. But that's not to say that there was a separation between the influence of the Christian religion in the state. Но това не е означавало, че има разделение, което не позволява християнското влияние в управлението. And what happened in England, of course, with the established church, it created the same sort of problems that you're seeing in many Eastern countries with the Orthodox established church. По сходен начин, който вие наблюдавате тук в Източна Европа, времето, в което са се развили тия процеси в Америка, в Англия е имало една установена официална църква, англиканската църква. И тя е по подобен начин потискала другите групи. Whenever a nation state endorses or puts its imprimatur on a particular tradition of Christianity, I think that's problematic. И тази църква е била официалната църква в Англия. Но когато държавата се намеси и тя обяви една църква за официална и потиска другите, аз считам, че това е проблематично. Particularly in a modern state where there's so much transience and immigration and so forth. Особено в една модерна страна, където има толкова имиграция и потоци от различни хора. Благодаря. Бихте ли казали един малко по-философски въпрос, така, откъде идва, какво е вашето мнение? Could you tell us your opinion on a little bit more philosophical question? Where? Откъде идва законът? Where does the law come from? И Where има the ли law stems from? нещо такова като универсален вселенски закон? Is there such a thing as a universal law? Или някакъв универсален ред, Or some universal order? който трябва да важи за всички? Какво е вашето мнение? Should be valid for all people or for everyone. What's your opinion on this question? Thomas Aquinas said that law presupposes a lawgiver. Тома Аквински е казал, че законът предполага да има законодател. If we're talking about law as it touches humanity, И когато става въпрос за закони, които касаят човечеството, it is both normative as well as personal. тогава това има нормативен аспект, има и личен аспект. The law that we understand and see is actually written on our hearts. Законите, които ние разбираме и виждаме, са изписани на сърцата ни. This is Paul's point in Romans chapter 2. Тук говорим за християните. Това е гледната точка, която апостол Павел представя. In chapter 1 of Romans he says В Римляни 2 глава, в предишната глава, Римляни 1, that all men know God as creator. той казва, че всички хора знаят, че Бог е създател. And that knowledge is based upon the fact that God himself has written the work of the law on every man's heart. И те го знаят това нещо, понеже той го е изписал на сърцата им. And so we can conclude that there is, because the law is a transcript of God's holiness and he's the creator,